Както знаете, много е важно да разбирате очакванията на клиентите. През 2011 година Bosch проведе международно проучване, в което попитахме клиентите лице в лице какво точно очакват от един сервиз. Ето някои мнения. Това е Стив. Той иска сервиз с прозрачен сервизен процес, който може да му предложи час в удобно за него време. Джон иска надежден, фокусиран върху клиентите сервиз, който издава подробна фактура, отговаряща на предварително обявените цени. Кейт иска препоръчан, сервизно ориентиран и доверен сервиз, който да й предложи варианти за записване на час удобен за нея, както и ремонт в кратък срок. Както виждате, клиентите имат различни очаквания към вашия сервиз и нивото на тяхното задоволство ще зависи от няколко фактора. За Германия и Полша, нашето проучване показа, че до днешна дата 97% от шофьорите са доволни от услугите, предлагани от сервизите AutoCrew. Този резултат е повод за гордост и доказателство, че AutoCrew се движи по правилния път. Дори да имате много удовлетворени клиенти, все още има уловки. Смяната на персонала, пропускането на обучения и лошата комуникация могат да навредят на добрата връзка, която имате с вашите клиенти. Произволните тестове на място и тези от тип мним клиент, проведени от медиите и потребителски групи, показват, че все още има множество пропуски, които могат да доведат до недоволни клиенти. Тъй като AutoCrew се разширява в Европа и Южна Африка, е особено важно да съществува система за гарантиране на качеството в сервизната мрежа. Bosch се стреми да подкрепя AutoCrew сервизите и да ги подготви за бъдещето. Системата за управление на качеството на AutoCrew предлага инструменти, които помагат на вашия персонал да подобри тяхната запознатост с основните за сервиза процеси. Какво може да очаквате от системата за управление на качеството? Ние използвахме резултатите от проучването на пазара и разработихме ключови инструменти за управление за качеството, така че да сте сигурни, че сте максимално близо до вашите клиенти и техните изисквания. Инструментите са съставени от измерване на представянето на вашия сервиз чрез оценка на качеството и тест за качество. Оценката на качеството или одит е процес, при който фокуса пада върху компетентността да се извършват стандартните услуги, които се предлагат. Тестовете за качество са анонимни или чрез мним клиент, като техният фокус е върху техническите услуги, които се предлагат, както и отношение към клиента и опит на персонала. С нашите насоки ние ви помагаме да оптимизирате вашия потенциал в ключовите сервизни процеси. С нашите инструменти за комуникация ви даваме възможността да се обърнете към вашите клиенти с подходяща и лесна комуникация. Един от основните инструменти, които използваме за напътствие, е AutoCrew интернет-базирано обучение за вашия персонал. То се фокусира върху подхода на клиента към ключовите сервизни процеси, тъй като те са вратата към вашите клиенти. Състои се от 4 модула за обучение. Модул 1 от обучението дава по-задълбочен поглед върху нуждите и желанията на клиентите, което от своя страна ви помага да разберете как AutoCrew обучението ще повлияе на вашите умения да отговорите на клиентските очаквания. Последвалите модули са изградени около ключовите сервизни процеси. Следващите модули показват как да направите вашия сервиз ориентиран към клиента. Всеки интерактивен модул отнема приблизително 30 минути и се състои от тест накрая, който да провери какво са научили потребителите. Ако участниците преминат теста, получават сертификат. Възползвайте се от предимствата на системата за управление на качеството AutoCrew, която гарантира, че вашите клиенти ще усетят разликата и така ще ви останат лоялни. AutoCrew. Разчитайте на нас!